Здравейте, машинки, аз съм Айхо. Здравейте, машинки, пружинки, пружинища, амортисьори, спирачки, дискове, филтри и всякакви такива. Аз съм Денко. И това е нашия... първия клип на нашия канал. Това е нашия канал. Това е представянето на нашия канал. Да, това е представянето на нашия канал, където ще... Ама той всъщност е и първия клип. И първия клип и представянето на канала, където ще ръсим всякакви глупости. Всякакви глупости и неща за живота, много важни, които са обществено значими, да, като проститутките, моловете, БДЖ-то, маля човек. И за коли също ще говорим. От време на време ще поговорим за коли. Защото сме мъжаги и няма как без това. Че ли си мъжага? Ари сега заедно. Мухло. И така че, пичове, ако харесате нашия канал, задайте въпроси, теми ние ще отговаряме и ако харесате канала да сабскрайбвате, да натиснете, чакай, в кой ъгъл? Тук. Някъде там трябва има копче. Тук някъде, тук ще се появи. И... Ти! Натискай! Тук! Натискай веднага! И да... Къде го видя, Абе, аз виждам всичко там, окото гледа. Само да поясним, нямаме подготвени текстове за нашите клипове, всичко е импровизация. Импровизация и няма да има блупъри, защото то де факто всичко ще е някакви блупъри, да. И така, такива хора, някакви железари, чарколаци, вие сте чарколаци, така че... Да. Аре, пичове, до следващия път следете за нашите клипове и отдолу там ще сложим някъде ще сложим една фейсбук страница, ако има нещо пишете там, защото намързи иначе. Аре! И ще приемаме предложения за теми, по които да говорим. Точно така. И най-важното не забравяйте. Ебане и... Умрем за глупости и простоти!